Ребекам представя. Покана. Здравейте на всички приятели, роднини и мили съседи. Гошо и Диана с огромна радост ви канят да бъдете специални гости на сватбеният ден на техните мили деца. Златка и Кирил. Сватбата ще се състои на 30 ноември 2024 година от 18 часа в ресторант Сератея, който се намира на улица Сантисим Крист номер 46 в Айало де Малферит, Испания. Нека заедно да превърнем този ден в незабравим спомен. За вашето добро настроение ще се погрижи оркестър Джик-Так със специалното участие на Орлин Памуков. А този приказен ден с любов във всеки кадър ще запечата студио Ребекам. Благодарим ви! И не забравяйте да вземете със себе си големите ви усмивки и доброто ви настроение. Сватбата на Златка и Кирил. 30 ноември 2024. Очакваме ви!